Вие сте с рубриката Актуално с Божидар Караджов. Метапневмовирусът, който в момента е актуален и нашумява по целия свят, бих искал да кажа категорично, че няма да достигне мащабите, за които се предполага, свързано с много смъртни случаи. Единият пик, който ще бъде в България регистриран, тъй като все още не е установен официално в България, ще бъде през февруари месец. Като предстоящата грипна вълна, която ще бъде края на януари, няма да е единствената, такава ще имаме и през март месец. Едно уточнение. Периодът, в който ще така се засилят страховете у населението, е периода на около септември, октомври тази година 2025, но съм категоричен, че място за паника няма. За коронавирус мисля, че няма какво да говорим повече. Другата тема, която считам за твърде актуална, е свързана с така наречената зелена сделка. Тази 2025 година Европейският съюз ще преразгледа изцяло поведението си и правилата за зелената сделка и зелената енергия, което в краткосрочен план, имайки при 26 и 27 година, ще обърне изцяло посоката на Европейския съюз, свързан с облегчаване на въглеродните емисии. Тоест, това означава глътка въздух, включително и за България, а това само по себе си следва новите два реактора, които да бъдат АЕЦ Козлодуй, което в дългосрочен план ще даде възможността България да стъпи малко по-добре на пазара, свързан с енергетиката. Еврозоната е третата тема, която считам, че е актуална и съм категоричен, че в рамките до не по-късно от месец ще бъде уточнена и датата за влизане на България в еврозоната. Благодаря ви.